Boys and Girls, днес ще си говорим защо Криси и Анди Студио спряха да качват. Според мен, караницата започна, защото имаше един пранк, който Анди Студио направи и той беше много гаден и Криси не можа да отиде на едно място. Това е план А, това е отговор А. Ако мислите, че е А, абонирайте се. А ако мислите, че е Б, аз сега ще ви кажа кое е Б. Б-то, значи Б-то е, че Анди Студио не иска вече да качва с него. Според мен е план Б. Или пък, може би, план В, което е да са се скарали и вече да не качват заедно никога повече. Но аз мисля, че е план Б. И да, хора, мисля, че вече сте разбрали защо караницата с Анди и Крис е факт. Искам да ви кажа, че вече имам нов мауспад. Кажете, хубав ли? Първото, което аз бях на един стрим, който, как да ви го кажа, Криската го питаха защо се скарахте с Анди и Крис, Анди и Дани, и той, Крис, каза, че те не искат да снимат с него и не са се карали. Според мен това, което Криси казва, е вярно, но не сме получили отговор от Анди Студио. И между другото на този мап, сега ще ви покажа, има aimbot. Ми е малко трудно, защото държа и едната ръка. Не знам. Просто качвате се, тук има едни такива тук и ще ви спише някакво да натиснете или квадрат, или пак ако не е там, е тук. Защото и аз ги бъркам. И да, вече е факт защо Криси и Анди Студио не са в каналът на Анди Студио. Ако искате още такива видеа, може да се абонирате за мен. Това на мен ме радва изключително много, за което благодаря. Но гониме 10 абоната, хора. Гониме 10 абоната, а ние качваме само от 2 дни. Това на мен супер много ме радва, че ние с денове почваме да се възраждаме. Макар и другият канал вече да е факт, че е изтрит, ние почваме да качваме новите видеа. И пишете в коментарите дали мауспадът е год. Според мен е год. Този мауспад е старият, този мауспад е новият. И да, вече знаете. Това е кратко видео, даже това ми е най-много видеото, което, как да ви кажа, е събрал най-много време, защото поради родителски контрол, на мен родителите ми дават, но просто, как да ви кажа, хора, YouTube мисли, че това не е истинският ми вече канал и не знам как да го правя. Пишат ми, аз си давам номерът, но те казват, че не е така или много пъти ми е ставало това. Сега ще ви кажа. Просто ми пише, използвали сте вече този номер в този сайт и вече не можете да го използвате. Аз си мисля да си купам вече ново. Не знам. И да.
Хора, 5-минутното видео вече е факт. Хайде, чао. Абонирайте се за канала, обичам ви, Boys and Girls, хайде.